Лео, искаш ли да играеш на роботи с мен? Разбира се, Леа. Ще се обадя на приятели да играят с нас. Хайде да играем. Аз ще бъда робота. Слушайте внимателно правилата. Докосване по главата означава напред, докосване по дясното рамо означава отидете надясно, докосване по лявото рамо означава отидете наляво. Докосване по гърба означава спиране. Нека да поставим и някои препятствия. Аз също ще бъда робот. Значи вие сте програмистите. Надявам се, че си запомнил инструкциите на Леа. Да, запомнихме. Сега затворете очи и ще ви водим с нашите команди през препятствията. Това беше забавно. Искам сега аз да бъда робота. Моля ви, дайте ни нови команди. Мога да играя тази игра цял ден.